Онър, брат. Я видим кой е онъра на сервера. Правиш си. Те полицаите не знаят кога запукат. Ей! Кой имаш? Да, кой говори? Чакай малко е. Няма да виж кой има в жабката. Ало! Няма да виж кой има в жабката. Пати тайминга. Его, в жабката, не в... Добре, идвам. Виж кой има в жабката. Много тъп. Как ще е много тъпа, бе? Да. Това са сигурно 300 кая. Кой говори, бе? Колега. Аз говоря, бе. Кой говори? Ние се объркаха, брат. Айде, аз ще... Заповядайте, заповядайте, ви по удоволствие. Здравей. На къде да така? Карай! На къде бе? Карай! Добре де. Добре. Как си днеска? Карай! Карай! На къде? Карай! Карам. Не мога, брат. Спри тук. Не на пътя. От друга страна. Колко пари дължа? За вас 0. Кажете колко пари дължа, искам да си платя. За вас $100. Добре, ела. Заповядай, благодаря ти. Благодаря. Виж към ключек си надолу камиона, брат. Аз не тръгвам, аз се забавлявам. Избягаха нагоре към старата болница. Сега тръгваме, колега, не е проблем. Ще ги намерим. Ще ги намерим, много ясно, няма се гаврат с тая. Кой го казва, бе? Кой? Също един бял ме следва. Здрасти. Кажи, какво искаш, бе? Нищо, бе, човек. Какво ста? Кой говори от нищото? Някой говори от нищото. Той е дух сигурно. Да. Лале. Имате ли места при червените, бе? Не! Кой дух ми говори, бе? Ей, кой го Как говори? сте? Какво искаш път ти, бе? Аз съм ловец на духове. О, и аз, брат, то, знаеш как ги Къде е хващам? то Въобще ме бе? интересува. Къде това, бе? Кой ми говори, бе? Някакъв друг ми говори. Говорят, аз съм махам тук, Колеги, Имате ли места при О, червените, това бе? е много забавно, брат, ама забавно е като се объркат, че они от колата му говори, деве, като спрат един до друг, трябва аз да кажа първи нещо, брат, за да се обърка Ама то. аз просто съм облечен в бяло. Не съм добре. Просто ви питам смисъл. колега, убийте го този дух, бе. тук изчезна. Кажи, какво искаш път ти от почтенския камион? Това ви питам. Ана, тук има е, бягайте от тук, бе. Бендевка. Той е тук. Абе, кабе, Няма да го тук, сбъркам. тук. Тук. Бе, аз не го чувам, бе. Няма го, бе. Мърни да мина, бе. Кажи, какво искаш, бе? Много хубава кола, брато. Брато. Оставай. Какво искаш, бе? Колко е то, те се обръщат. Виж така. Кой ми говори? Ти ли ми говори? Гледай. Пътническия влак е до тук. Здравейте, момчета, какво ми още днеска ми продадете? Сега какво мога ти продам? Чай, сега ще ти кажа. Значи, мога ти продам един емералд. Също така, какво мога друго ти продам?
Емералд само мога ти продам. Доволен ли си? Колко ще дадеш за един емералд, бе? Това сега ще го пита с кой си говориш, бе. Ехо! Тука ли си? То си изчезна. Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Един емералд мога ти продам. Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Емералд. Тия дали ще се обърка. Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Да се филмира, че е някакъв звук, който идва тук на заложката, бра. Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Емералдец. Ето го. Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Кой си говорите, бе? Здравейте, момчета, какво може да ми продадете? Няма, брат, аз съм много тъп, аз го повтарям постоянно. Трябва като дойде човек, тогава трябва да го казвам, брат. Ама не можах да го доизмисля, това е сами дойде на къла, брат. Какво искаш с мен, бе, брато? Нищо. Иска да ти кажа Ма не ме интересува какво искаш да ми кажеш, аз трябва от тук. Хай човек, бе, брат. Къв си пъти, бе? Остана тука. Ти познават ли се сега, брат? Казвай, бе. Питам какво става, бе, брат. Абе, бял тука, бе. От мене не става, от тебе? Пътувай, че гърма на 3, бе. Защо чувам двама човека? Това зад тя, бе. Брат, пръскал се смях, честно. Открекли въздушни... Не знам аз какво случва. Радиовълни. Ама ще чувам някои хора, бе. Не знам, това само ти го чуеш, аз не чувам никой. Чакай. Той ще го филмира, браво, Азотен! Азотен, браво, брат, браво, Азотен! Азотния влезна! Какво е блъскаш, бе? Какво е блъскаш, бе? Какво е блъскаш, бе? А припадай гумите, бе! Тия се запукват тук, много тежко. Чувам гласове в главата си. Брат, ще го побъркам това, брат. Къде отиде, бе? Аз го изтървах. Кой беше той, бе? Изгубих си жертвата, бе! Къде отиде, бе? Много съм тъп, бе, брат. Аз го обърках за азотния, бе. Нищо, си намерим нов сега. Чакайте. Ето го. Какъв е то пастор рейс, бе, човек, сега? Ето го, това, бе. Това е този. Абе, откъде го чувам този рейс, бе, човек? Чувам някакъв, бе. Абе, откъде го чувам този рейс, бе? Пичага, чуете ли му, бе? Абе, откъде те чувам, бе, пичага? Откъде те чувам, бе? И аз чувам, и аз не чувам тебе, бе. И ти мене ме чуваш. Бил ма... Добре, баба, ти къде си, бе, човек? Аз съм в Санди. Значи на двамата ни излед, това го знам, май. Аз съм в Санди, бе, брат. Как така те чувам? Няма никой до мене. Ама, брат, Кажи. Как си? добре съм. Пичага, аз качвам в автобуса. Аз съм такси. Какво правиме, бе, брат? Автобусът Няма да ти те слушам. обладава, бе, къде ти Какво вториш? такси? Какъв автобус, бе, Какво съм човек? спрял тук на пътя? Ами, беги, аз Какъв съм... автобус, бе, човек? Какво става, бе? Как те чувам? Какво такси си, бе, ти, бе, човек? Не, бе, А, има просто някакво търся в да автобуса, бе. влезнат. Ма какво търсиш, бе, човек? Да ги Откъде те закарате. чувам въобще тебе, бе? Тръгвай, ще избиеш. Къде си, бе, човек? Слезни да видим тук нещо. Ме до мене ли си някъде, бе, лут? Където искаш. На къде ще ме караш? Тебе те няма при Ама мен. то аз говоря с друг човек, бе, аз с него говоря по някакъв друг Ами заспи, бе, заспи се, събуди пак, бе, човек. Заспи, За да бе, не се човек. чуваме. Ти го Заспи, направи, верно, бе. заспи. Не, Аз ти не ще го чувам направиш, никой. иначе ще се Добре, чуваме айде тогава. цела вечер се чуваме. Да. И на мен беше преди малко така, заспах. Ще му дам някой лев преди да... Ей, той заспа се. От какво стана, бе? Чуваш ли гласове? Вече не. Не, пак ли ти, бе, човек? О, бе. Пак те чувам, бе, човек. Браво. Какво правим са? Май ти лошо, брат. Да, малко Ама, лошо Лошо ти ти е, бе, казвам. човек. Не, Ела, ще ти помогна, ела.
Имам някаква банда, дето ги филмират заедно с мен. Да. Трябва да спиш казвам. Ама аз не присвам, Добре, сега преспиш. Оставете го, момчета, оставете го. Дай някой лев, бе. Да, тебе ли бе? Жата зая. На кой? Дай един пълнител, бе. Дай на мен. Аре, Аре, бе, бе, здрав да си.